И здравейте, хора! Днеска с ето такъв вид от лаптопа ви. Днеска исках да пусна такова кратичко видео, какво горе-долу ще става с видеята, с YouTube канала и какво така всичко ще става. Така, първо да започнем с видеята, най-важното. Видеята ще ги снимам понеделник, сряда и петък, т.е. вторника и четвъртъка ще ви остава време, за да можете да ги изгледате, да им сложите там лайкове, ако решите, там коментари и така. Днеска ще пускам 100% видео за играта с клавиатурите, да ви кажа, това ще го пускам. Само че може би ще се получи малко дълго, защото мисля да бъде, защото нали днеска ще има 2 дни на бюза на играта с клавиатурата и единия ще е в 9, а другия ще е в 11. И не знам дали това го правя, но мисля, че на вас ще ви е интересно, затова ще снимам и 2 дни на бюза. И утре няма да качвам видеа, за да ви остава време да ги прегледате всичките. И така, за сега добре всичко върви. Добре, така мисля, че се справям. Сега какво ще кажа? Какво ще да кажа, хора, забравих. Щях да кажа нещо, но забравих. Сетих се. Какво става с Minecraft видеята? С Minecraft видеята малко... видеото с Майнкрафта малко ще се позадържи, защото там станаха малки проблеми с сървъра, защото там трябва да има... има някаква обнова, нещо трябва да се обновни, да се такова. Всяк марак трябва да направим, да се направят всеки мараки. Тоест малко сега се объркаха нещата с Майнкрафта, но в петъка обещавам, че 100% ще има. Това е 100 сигурно. И да, сега това исках да ви кажа. И очаквайте двете видеа, защото те няма да ги правя всичките наведнъж, защото ако ги направя всичките на еднакво, то ще стане папа и дълго и вие няма да искате да го гледате си всичкото на едно. Затова едната част снимаме, окей, отиваме просто към следващата част, снимаме и това. И качваме на видео на това и утре няма нищо да качвам, пак казвам, да ви остава време. В петъка ще качвам видео по Майнкрафт и в понеделник, сряда и петък ще качвам видеа като цяло. Събота и неделя, тогава вече не знам, тогава вече малко ще го видя, но като цяло може петъка и съботата, според мен ще бъде, така ще го измислим. Понеделник снимам, вторника не снимам, сряда снимам, четвъртък не снимам, петък снимам, събота не снимам, неделя снимам. Тоест от понеделник до неделя ще снимам без вторника, четвъртъка и съботата. Видеа няма да снимам, за да имате време да ги прегледате всички. И това беше сега за това видеото, което исках да ви кажа. И пак ви очаквайте видеята, слагайте лайкове, абонирайте се за канала ми и бай!